Дай фотото и ще се душат да... Ей, те тръстики! Ей, те тръстики! О, патици, вътре! Зайци! Къде ги кучетата? Това е зайче бяло. Карт се е скрил. Вите, къде са бърнати карта? За тръстиката са. Къде са в тръстиката? Това е тази тиква на главата ти. Това е много шапка, Това е отразителна шапка, бе. Това е шапката на БГО, бе, Ханти. Ето ги патиците, дето плачете. Да. Някакъв гео гледам нещо, въдици, това Няма въдици, бат. Ма как така ще ги стреляш на вода, бе? Трябва да са във въздуха. Не е винаги задължително. Айде, няма ли да духаш вече? Айде. Айде готово. Намисли си желание яйце.